Ами, да, странно, но когато отидеме, все пак може да се забавляваме. Малко да се качва, защото вече от половин час играние, много слънцето и я сходим един сладолет горе. Ема, айде, идвай. Тук си взехме сладоледи, които са много хубави, са студени. Нека ядем сладоледите да се разходим. Още не е малко удобно. Има ли са много скоро? Ще ми вземем нещо, защото много да скоро. Поне съм всички отвори. Зали си носиш? Да, зали си носиш. Кървата много. Това е лезно. Още си мисля, че това беше много странно. Изчакай! Чуй някакъв звук. Да. Оттам се чуна, чакай какво да види. Ела да видиш ти. Але човек. Не. Не може, това вече е бебе, буквално. И това е много стресиращо. Чакай да